Крис, 10 часа изминале. За станциите, които не чуват добре, като доктора, например, това беше право, доктор Ветума UK. Ама чувам го, как да не го чувам? Аз съм сигурен, че и той ме чува по-добре от тебе даже. Може. Нямам нищо лошо. Ми питай го, ще ти кажеш, Фай, браво, чуваш ли още 3 танго Янки? Това ме е достатъчно, ще спа спокойно, Господ здраве да ти дава. Такова това да трябваше да го кажеш, че тук е от едно зубо Джулиет. Ти пък не се обаждаш, не те чуват. Господ здраве да ти дава. Здрасти. Това не трябваше да го кажа. Сега той е тук една седмица, не мога да ти кажа какво ще става. Жална ми майка. Ти си пускаш радиото рядко, може би там, а тук, ако знаеш на какво ще бъдем подложени, това не трябваше да го кажеш. Ама Батун, знам, че си с лошо радио, ама вече слушам малко, че трябваше и дамата да говорите едновременно. Еми това ми е нормално сега. Ти не се обажи там от конезрата. Нормално, да ти е с потър транзистор детства. Само да тук Флора не разбра. Айде пак добро. Абе, аз сам питам тия фортуна станция, обаче човека не е вика най-напред. Точно да я, извинявам се, като ти си наред.